Подкаст 3. Пинза. Излъгах. Подкаст 4. Пинза. Project Пинза. Нали? Подкаста е Пинза и проджекта ни е Пинза. Това, което ще направим сега е подобно на това, което направихме преди малко. Ще го изпечем, но само че този път отгоре ще го върним с други неща, за да се види как може да бъде да изглежда. Искам само да повторя за блата, само извинявайте малко, съжалявам. Да, моля. Да, Brothers Commerce. Пинза, да. Блат Пинза, точно така. Да, ние го вкарваме, да. За кой град? Имате заведение в къде? В София, Пловдив, в Смолян, в Стара Загора. Добре. В Бургас, Пещера, да. В Слънчев бряг, добре. Можем да ви докараме, да, разбира се. Да, имаме складове в град София, град Пловдив, град Стара Загора и град Смолян. Бургас казах ли? Не съм. Значи и в Бургас има. Точно така. Пинза, да. Да, по 2 са в упаковка. Точно така. Да, 80%. Да, благодаря ви. Довиждане. Извинявайте. Да си довърша мисълта. Ще го изпечеме и отгоре ще го гарнираме. Само ще свалим ръкавицата, че няма да е много добре с тази. Слагаме отново блата. Отгоре ще го поръсим отново с малко зехтин. Ето така. С лъжицата слагаме от доматения сос. Това е сос пица на гречи. Пак не го вкарвам. Да. Ето така. И вкарваме да печем. Излъгах ви. Значи, освен доматения сос, ще сложим моцарела, реших го. Ето така. Айде с другата ръка. Ето ще настържим малко моцарела. Съвсем малко. Ще запечем и после отгоре ще разкъсаме една бората. Изпечено. Готово. Сега просто ще го гарнираме. Ще накъсаме една буратина. Така. Горе ще сложим малко хамонче. Туктаме. Така, накъсано. Така. Малко чоризо. Малко песто. Все пак е италианско. Листенце босилек.
Ето така. Завършваме с малко зехтин. И най-накрая, buon appetito, ragazzi, brothers commerce.